Аз съм магнит за пари и богатство. Парите идват в живота ми лесно и радостно. Всеки ден ме очакват нови финансови възможности. Винаги имам повече от достатъчно пари в живота ми. Давам си позволение да просперирам и да се развивам. Имам право да печеля толкова пари, колкото са ми необходими. Парите идват при мен по очакван и неочакван начин. Заслужавам да печеля повече пари. Парите ми носят истинско удоволствие и ми помагат да постигна целите си. Бизнесът ми се разраства, разширява и процъфтява. Аз обичам парите и парите обичат мен. Харча пари за себе си с любов и благодарност. Доходите ми се увеличават всеки месец. Винаги имам достатъчно пари. Това, което правя, е ценно за хората. Работата ми е от полза за клиентите ми. Правя пари със своите таланти и умения. Парите ми позволяват да правя добро в света. Всички пари, които давам, помагат на други хора и ми се връщат в увеличен размер. Ценя парите за нещата, които могат да ми дадат. Парите ми носят радост и комфорт. Благодарен съм за изобилието и просперитета в живота ми.